всеки момент първите клиенти, които успяха да се вредят да закупят една от предвидените за продажба 333 бройки на последния конвенционален R8 GT на Audi, ще получат своите автомобили за движване за последен път от атмосферния 5,2 литров V10. Заместникът на този емблематичен модел от Инголщад ще бъде с електрическо задвижване. И както се казва, като е за последно, да е както подобава. Тоест, инженерите на Audi отново вдигнаха мощността и ако при версия Performance тя беше 570, тук тя е 620 конски сили. Максималният въртящ момент от 565 Нм е наличен от 6400 до 7000 оборота в минута. Скоростната кутия отново е 7 степена роботизирана, а задвижването става само на задния мост. Най-мощният модел с задно предаване на Audi за всички времена се ускорява от 0 до 100 за 3,4 секунди и за 10,1 секунди от 0 до 200. Максималната скорост на движение е 320 км в час. Средният разход на гориво е 15 на 100. За още по-голямо удоволствие от шофирането, системата Traction Control е с 7 степени на освобождаване, като по този начин всеки ще намери своята настройка, за да може да се движи с контролирано презавиване, т.е. с дрифтиране. Audi R8 GT има преден сплитър, прагове и голям заден спойлер от карбон. От същия материал са изработени стабилизиращите щанги и апликациите по купето отвън и отвътре. Спирачните дискове са керамични, а джантите са 20 солови. Салонът е решен в червено и черно. Седалките са спортни, тапецирани с кожа и алкантара, а предпазните колани са в червено. Таблото и панелите на вратите също са облечени с кожа и алкантара. На продължението на централната конзола до лоса за смяна на предавките има табелка със сериен номер. Ето и технически характеристики на Audi R8 GT V10 2023. Дължина 4429 мм, широчина 1940 мм, височина 1236 мм и между оси 2650 мм. Диаметърът на завой е 11,2 метра. Клиренсът е 120 мм. Резервоарът побира 73 литра, а обемът на багажникът е 112 литра. Собствената маса е 1645 кг.